ще прочета поздравителния адрес от името на кмета на общината. До председателя на Народно читалище Светлина 1959 Червен бряг, до ръководителя, аз ще добавя ръководителите и самодейците от вокална група Светлина. Уважаеми госпожи и господа, за мен е истинска чест и удоволствие да ви поздравя по повод 20 години от създаването на вокална група Светлина. Изказвам благодарност към всички, които са допринесли за развитието на групата. Убеден съм, че ще продължите да възпитавате идните поколения с любов към музиката и изкуството, ще учите всички на българщина и родолюбие. Пожелавам ви много бодрост, здраве и сили, творчески изяви и нови пътища за още по-голямо извисяване. Нека години да прославяте Червен бряг по сцените у нас и в чужбина. Нека вашите следовници ви надминат това отношение, за да се запази българската култура и традиции. Честит юбилей! С уважение, Атанас Атанасов, кмет на община Червен бряг. Аз ще добавя от мен. Благодаря ви. Благодаря ви за това, че ви има. Благодаря ви за това, че вече 20 години ни радвате и дай Боже, още 2 пъти, 3 пъти, 10 пъти по 20 години да носите искрицата в себе си, да запазвате, да запалвате в тези малки дечица любовта към народното творчество. Честит юбилей от мен! Нашият концерт ще завърши с една от най-родолюбовите песни, изпята от групата България, подкрепена и с видео от 2006 година. Честит празник!